същинската и политика, която предлага на гражданите. Вижте при тази фрагментация какво се получава. Засили се националистическия вод. Има вече поне три формации, които участваха в изборите и постигнаха такъв резултат. Мисля, че това е много сериозен индикатор и белег върху европейското лице на България, върху който всички трябва да се замислят. Защото когато популизма и национал популизма посееш тук един квадратен метър в условия на социално-икономическа криза, има качеството на много бързо възпроизводство и зараза. И всеки, който е участвал в стимулирането, в посяването на това,